И здравейте, приятели, аз съм Ивайло Станов и днес ще играем на Майнкрафт. Значи, ето влизаме сега в Майнкрафт. Ако ми остане време, даже може и да играем. Съжалявам, просто на една друга игра да играем. Не знам дали я знаете, защото на мен ми е нова и аз не съм я играл и искам да видя. Там се стреля, не е Brawl Stars, една подобие на Brawl Stars. Просто тук имам сега някакви реклами, да... Не знам, имам реклами. Съжалявам, като виждате това, просто съжалявам, но не иска да ми се махне. Не иска да се махне и не знам. Добре. Така, влезме в Evo 2, защото там имам къща. Да, днеска доста построих неща в Майнкрафт. И да, днеска ще ходим в Нейдъра. Направих си много готин портал, не знам, много ми харесва. Чакаме да ни заредим тук. Ако чувате говорене, това е от гледането, което аз гледам. Да, гледам Манди Студио и Криската. Хора, нещо не ми зарежда, не знам защо зарежда ресурсите, които съм сложил. Да, ето. Добре, хора, ето зареди. Обаче не знам дали на сърца ще оцелея, за така че имам ли лук? Мога ли да стрелям с него? Я да видя. Как се стреля с това, хора? Така, хора, чакайте, че има реклами, да. В играта ще има реклами, иначе ще се направя на творчески, да може, защото не искам да ме убиват, защото сега съм събрал доста неща. Да, и да си направя къщата и накрая да я загуба. Тоест няма да я загуба, но просто ресурсите, които съм събрал, ще ги загуба, хора. И да. И това сега ще се направя на творчески. Бе, така, затварям си, що не знаем. Добре, хора. Стрелнах ли стрела? Така, добре. Така. Сега отиваме в настройки. Оцеляване творчески. Така, хора, сега отиваме в Нидъл. Значи, първо ще ви покажа как ми изглежда къщата. Ето. Ще ви покажа. Ето тук си имам масичка, столчета. Ето ми е къщата. Много е красива, поне за мен много ми харесва. Ето го Нидър портала, не знам защо го направих така. И тук си имам мини ферма. И тук това е за... Ето ми го вълка. Така. Влизаме в Нидъра. Влизаме в Нидъра. Чайте само малко да намаля хора. Много се чува. И вече сме в Нидъра. Добре, не мога да разбера защо сега не е портала така. О, хора, може да стрелне гъста. Айде. Да го стрелнеме. Така, хора, сега ще го стрелнем. Пау. Пау. Хора, убихме гаста. What the fuck, вече има сълза на гаста, вече има даже. Боже господи. Хора, има такова. Трябва да го изкопаем, аз искам. Да, имам диамантена кирка, имам много диамантини неща. О, не мога да го изкопая, защото съм на такова ли? И тук ни е портала, хора. Тия свине дали ще ни бият, ако... Добре, хора, ще си сложа нещо златно, защото искам да се направя на сърца за малко.
Така, хора, сега ще влезем ето тук. Така. Да може да не ни вижда гаста, хора. Има гаст. Докато се направим на творчески. Хора, има гаст. Хора! То гаст се надявайте да не ни убие, защото ако ни убие, ще се гърма. Така, хора, нещо не иска пак да ни се махне рекламата. Не знам защо. Да, и аз не знам. Добре. Хора, трябва да побързаме, защото творчески. О, хора, побързахме. Колко взех такова? Окей, хора, сега пак се правим на сърца. Само да видя дали може да се крафне това, което аз искам. Защото като се направи ето така, хора, вижте, е така от хварт, трябва да такова да се крафне една подобие на кирка, където копае, да не казвам как. Имаме сълза на гаст. И какво да правя с тази сълза? Хора, какво да правя с тази сълза? Така. Хора, явно я няма тази кирка. Я няма явно. Не знам защо я няма. Така. За малко пак се правя на творчески, хора. Защото не знам, просто искам да съм на творчески за малко. Да видя дали я има. Добре, хора, явно я няма като цяло. Явно я няма наистина. Явно сигурно от някакъв нов мод. Хора, дали ще можем да ходим в това? Сега ще видим. Сега ще видим дали можем. Така. Хора, дали ще стане да направя портала и да хода директно в Недъра? Не в Недъра, при дракона. Дали ще стане? Как мислите? Аз мисля, че не знам. Аз мисля, че няма да стане. Вие как мислите?
Нищо, сега ще видим. Аз съм направил морски дом за всички аксолотели, които искат да влезнат. Това е хотел за аксолотели. Ето ти ги. Имат си ход. Всички от океана могат да влизат в този аквариум. Аз мисля, че трябва да видим дали тези аксолотели биха останали в този хотел. Нека да погледаме малко, дали ще напуснат. Те вече някой е скептик. Абе, тук що се върнаха поне 3. Добре, хора, не става. Ако го направим в недър, дали ще стане? Така, хора, сега лягаме да спим. Така, хора, сега ще видим дали ще разбера къде е това за Ендър. Ау! Хора, нещо ме бие, не знам какво. Хора, какво беше това, където ме биеше? Добре. Хора, мисля до тук да приключвам вече. За така че, чао!